Мише, супер печена си, супер сладка. Уникално красива. Много добра приятелка, на която много здраво изтисках палци за изпитите, защото и двете бяхме направо тук притеснени, че мали. Добре, че тия най-важните минаха. Ще ти искам палци да имаш хубава баба, да време готина даскал. Пак казвам, супер печена си, супер добра приятелка, с която правихме много качни неща. Много много качни. Къде и за малко си запаля в нас всичко, заради нашите простоти, няма значение. Аре стига с няма значение пас. Така, няма го кажа пак. Да, за малко заради нашите простоти си запаля тук всичко в моята стая. И така, моли сме. Да си. Обичам и тебе. Супер печена, супер сладка, много красива. И ще чакам. Знаеш какво?